Борислава отказва да се усмихне. Защо Борислава отказва да се усмихне? Защото, както всяко нормално момиче, тя мечтае. Но, както и се струва на нея, днес тя мечтае за нещо невъзможно. За какво мечтае Борислава? За рокля. За прическа. За хубав бал. Ала въпросът е в това, че тя е останала сирак ужасно рано и тя е сама настойник на малкия си брат. И сама се грижи да му е семейство, почти без чужда помощ. И най-елементарните неща за нас, за нея, днес просто са въпрос на лукс. Но тя не знае, че нейното семейство всъщност сме ние. Всички хора с добри и щедри сърца. Да помогнем на Борислава да се усмихне. Ако всеки от нас подари колкото може, можем да подарим всички заедно един незабравим първи бал. За помощ и дарения последвайте линка в описанието.